Отборът на Черноморец Бургас се събра днес за първи път през новата година и стартира своята зимна подготовка. Момчетата на старши треньора Димитър Димитров Херо се събраха по традиция в съблекалнята заедно с треньорския щаб. За първи път от години нямаше торта и шампанско, а настроението беше минорно. Треньорът обясни, че финансовото състояние на отбора не е добро и се налага да продават заминава на 10 януаря на лагер в Поморие на санитарния минимум само с 19 футболисти. Новите имена в състава са на подписалите вече договор с акулите Тихомир Трифонов, както и Ванчо Троянов. В момента Черноморец води преговори за продажбата на Ник Боли, Юсуф Отара и Жереми Фопоре. Треньорът Димитър Димитров Херо каза, че за новия полусезона колите ще разчитат да запазят добрия си имидж. Да станем шампиони. Естествено да мъчим да играем добър футбол, да създаваме добър имидж. И това е. Сега класиране е много лесно да се поставят цели, после да се оправдаваме, че не сме ги изпълнили. Целите зависят най-вече от потенциал, от възможности, финансовата обезпеченост на клуба. Ние на този етап знаете какво правиме. Продаваме, за да може да съществуваме. Програмата на тима предвижда провеждането на пълни медицински изследвания на състезателите през следващите 2 дни. Първият спаринг на акулите е насрочен за 17 януари срещу тима на Ямбол.